който застана начело на Румъния в края на декември 2004 година. Това, Марти, са невероятни кадри. Това са хората, които чакат в Европа. С какво Йоханис всъщност спечели румънците? С това, че мълчи и работи. Според мен той с удоволствие цитира американския проповедник и политик Джеймс Кларк, който казва, че политикът мисли за следващите избори, а държавникът за следващото поколение. Горе-долу по този начин звучи и платформата на Йоханис, но предлагам да говорим за нея след малко. А сега да видим кой е сериозният германец, който мълчи и действа и който мнозина наричат джентълменът в румънската политика. 55-годишният Клаус Вернер Йоханис произлиза от семейство на трансилвански саши, етнически германци, които след пенсионирането си през 1992 година емигрират в Германия. Попитан защо не е последвал примера на родителите си, Йоханис признава, че съпругата му не е била съгласна. Госпожа Кармен Йоханис е преподавател по английски език в колежа в Сибил. Двамата сключват брак през 1989 година, но няма деца. Йоханис завършва факултета по физика на университета Бабеш-Боляй в Куш и започва да преподава физика, като по-късно става училищен инспектор в Сибил. От инспектората Йоханис се премества директно в кметството, подкрепено от Демократичния форум на германците в Румъния. От 2000-та година Клаус Йоханис е кмет на 150-хилядния трансилвански град. Именно мандатът му като градоначалник го закичва с лаврите на успеха. През 2004, 2008 и 2012 година той е преизбран с повече от категорична преднина. Под негово ръководство през 2007 година Сибил става културна столица на Европа. По това време градът е посетен от над 1 милион туристи. В публичното си представяне след влизането в светлината на прожекторите, Клаус Йоханис залагаше основно на минималната комуникация, като изглеждаше по-скоро, че бяга от публични изяви, отколкото че се опитва да убеди обществеността. Той е възприеман като джентълмен в изпълнената с грубост и бъркотия румънска политика. По време на предизборната кампания често го критикуваха, че не е православен, няма деца и предпочита да инвестира в недвижими имоти. Остава да видим в каква посока германската легенда ще тласне президентската институция и дали постиженията в местната политика са достатъчно условия за успех и на национално ниво. Марти, наистина в каква посока ще поеме Румъния? И изобщо с какви лостове Йоханис може да промени икономиката на страната, живота на румънците? Защото това е много важно за Балканите и за нас дори. Бих казала, че посоката, в която ще поеме Румъния начело с Клаус Йоханис, е доста амбициозна. Неговата платформа, неговата програма дори е с амбициозно заглавие, което звучи Румъния добре е свършена работа. В общи линии Клаус Йоханис си поставя 18 основни задачи, които иска да изпълни докато е в резиденцията Которочени. Може би да започна от там, че той иска Румъния да приеме еврото. Силно се застъпва за развитието на капиталовия пазар, за вливането на чуждестранни инвестиции в страната. Освен това иска ДДС-то, което към момента е 24%, да бъде върнато на нива от 19%. В същото време плоският данък да бъде запазен. Според Клаус Йоханис е добре 6% от брутния вътрешен продукт да бъдат заделени за здравеопазване, а 2% за отбрана. Що се отнася до международната политика, до геополитиката, Клаус Йоханис определено ще клони към Съединените щати, а не към Русия, за разлика от Виктор Понта. Да. Изобщо как ще съжителстват те? Защото това, което ти казваш за неговата програма, е много амбициозно и е много важно за България, защото огромната Румъния с нейния пазар, ако стане такъв привлекателен център на нови инвестиции, по някакъв начин това ще удари и върху България. Как ще съжителстват с Понта, който общо взето не иска да отстъпи своето така министър-председателско място? Мисля, че ще съжителстват. Трудно бих искала да кажа, че преди по-малко от час Виктор Понта даде една пресконференция и малко след дъжка чулка обяви, че е време той да замълчи и в същото време обеща по най-бързия начин да промени закона за гласуването в чужбина, нещо, което прищи тези процеси, кадри, от които видяхме преди малко. Освен това, каза румънците да се готвят за голямо увеличение на данъците до година, т.е. запя на друг глас.
трудно ще се какъв смисъл да се готвят за увеличение на данъците? Защо? Ами до сега той изкуствено ги занижаваше. В общи линии това, което Басеско беше увеличил, той го смъкна надолу, но целият този бюджетен дефицит, който се образува, все пак в някакъв момент рефлектира именно върху хората. Това началото на края ли е на понта? Според мен има два възможни сценария. Единият сценарий, който се прокрадна още днес в политическото пространство, е, че социал-демократическата партия на Виктор Понта започва да се разцепва, образуват се два лагера. Единият казва, че може би е време да напуснат управляващата коалиция, другия обаче, начело с Виктор Понта, казва, не, ние в крайна сметка сме спечелили избори и трябва да остане в управлението. По-скоро за мен ще бъде много интересно на следващите парламентарни избори, дано не се окажат предсрочни, където очаквам отново да има сблъсък между Басеско и Понта, защото, както с теб говорихме, Басеско планира да учреди своя нова партия, а това неминуемо означава сблъсък с Понта на следващите парламентарни избори. Сега, може би най-впечатляващото за зрителите и изобщо и за наблюдателите е това, което се случи зад граница, за този изрив на гражданска енергия на румънците. Ние видяхме, това е невероятно, да запълниш едно голямо авеню в Париж с желаещи да гласуват, показва, че нещо става в Румъния. Весо, знаеш ли, аз си мисля, че това е някаква промяна, желание за тотална промяна на статуквото и на политическата система. Ще ти кажа защо. Защото и миналата година, когато Румъния беше залята от едни други протести, протестите срещу добива на шистов газ, тогава основните искания, основните скандирания не звучаха: ние сме против добива на шистов газ, ами ние искаме долу Понта, искаме други да ни управляват. Не тези, не Понта, не Басеско. Една нова политическа класа и може би заради това румънците решиха да се доверят на Йоханис. Какво? Йоханис е, как да кажа, румънският Меркел. Да, нещо такова. Той все още не се е изцапал от тази плява в национален мащаб. А и успеха на неговия град, на Сибио. Точно така. Нека да припомним още веднъж, че Йоханис е начел на Сибио цели три мандата. Между другото, много жители на Западна Европа отиват в Сибио и предпочитат да изкарат там старините си и да похарчат там пари. Това е много важно и няколко думи защо изборът на Йоханис не е добра новина за Путин. Не е добра новина за Путин, защото, както казах и преди малко, Клаус Йоханис дори официално на своя сайт, в своята предизборна платформа, каза, че иска да си сътрудничи с Съединените щати. Между другото, една от интересните точки в неговата външно-политическа стратегия е обединение с Молдова и път към интеграция, европейска интеграция на Молдова, нещо, което не съм сигурна, че ще се хареса на Путин. Добре, много благодаря за този експресен анализ на Мартина Ганчева. Отделихме толкова много време, защото е важно как Румъния от тук нататък ще се развива и по какъв начин отношенията и с евроатлантическите структури.